Osaci, разказ от Елин Пелин. Падна чудна лятна нощ, прохладна и свежа. Безкрайното тракийско поле потъна в мрака, сякаш изчезна и се предаде на дълбока почивка в монотонния напев на жаби и щурци. Мир и ведрина повеял дълбокото звездно небе. Земята отвори страстните си гърди и замря в наслада. Марица тихо подплеснуваше мътните си води, пълни с удавници, и с лениво спокойствие се ширеше между тъмните брегове, обрасли с върби и ракитак. Влага и хладина лъхаше из тайнствените й недра. От ливарите край нея се обади ясен мъжки глас и потъна в тишината. Андрея! Андрея! Ида! Ида! Отзова се друг отдалече. След малко светна огън. Бухнаха игриви пламъци. Тяхната слаба светлина, която се поглъщаше от околния мрак, се мярнаха хора. Това бяха петима селяци от загорските краища. Дошли с коси на рамо да търсят работа в далечна Тракия, дето тревите зрият по-рано. Лазо, сух слабичък момък, беше преклекнал до огъни и подтикваше съчките. Другите, увити в емрулуци, бяха налягали около огъни, уморени, гледаха играта на пламъка и мълчеха. Най-старият от тях, 50 годишен мъж, беше подпрял глава на жилистата си, гола до лакет ръка, тъмно бляскава като желязо и пушеше за мечтано. Срещу него лежеше благолажът. Той постоянно шаваше и се мъчеше да скрие краката си под късия мурлук. Русите му чорлави мустаци взимаха половината от лицето му. Големите му гъсти вежди играеха хитри и умни очи. «Ко замълча, благолаж? Карай де!» каза му Лазо, който на съчки на огъня и легна. Благолажът поглади бялото маниче, което лежеше пред него на купче, шавно още веднъж и почна. Едно време в някое си царство имало една царска дъщеря. Тя била хубава, хубава, друга като нея нямало. Косата й се влачила подира и като копърнена река и лъщяла като злато. Очите й били черни, като тая черна нож, и всеки, когато поглеждала, умирал от любов по нея. Ей, въздъхна Лазо. Мълчи, обадиха се другите. Много лъже, рече Лазо. Благолажът го погледна право в очите. Това е приказка, бе хлапе. Бабени деветини, измислици, рече Лазо и някак нерешително и плахо се озърна в тъмнината, дето на няколко крачки от тях спокойно чопкаше из ракитака черния силует на магарето. Това е приказка, разбираш ли? Рече твърде благолажът и настави. Защо ти е истината? Да взема да ти разправям, да речем, за дрипавите гащи на дядо Тодор или със смачканата калимявка на дядо Поп? Или да ти разправям за нас, голи глутаци, дето сме тръгнали с коси на рамо и спросени в турбата да бием път цяла седмица до Тракия на посидба? Всичко това, приятелю, е истина. Ама, защо ти е тая пуста истина? Ами, тия чудновати работи, дето ми ги разправяш, защо ми са? Отговори Лазо. Чудновати, но хубави. Слушаш, слушаш и се забравяш. И токувиш, че чудноватото почва да ти се чини истина. Тънеш него и отидеш. Затова има приказки. Затова са ги хората измислили. И песните са за това. Да ти измъкнат от истината, за да разбереш, че си човек. И благолажът продължи. Тая царска дъщеря била, знаете, огън. Три пъти се женила тя за трима царски синове и тримата още първата вечер умирали в ръцете й, задушени от вълните на косата й.
самодивските се целувки, тя като усойница змия изсмуквала из устата им кърви, алени кърви и ги пила. Последните думи благолажът произнесе остро и със стиснати челюсти, сякаш заби нож. Слушателите отговориха на този удар с страстни възклицания. Но продължително и тежко сумтене неволно издадоха гърдите. Лазо удари сумрук земята и изпъшка. Бре, лещицата! Унесени от приказката, другарите му дадоха знак да мълчи. После, пламенно настоя Лазо. Какво повече от това? Рече Благолажа спокойно. Вещица! Въздъхна пак Лазо. Ей, Благолаж! Приел бих такава смърт, казвам ти, приел бих. Ти това? Да видя, па да не вярвам. Рече един от другарите му и като потик на огъня, почна тънко и кръкливо да се смее. И твоята пенка има златна коса. Пък ти си още жив. Друго е моята пенка, тя... Затова я оставите се допиля чак тука. И тебе ти е мъртво сърцето, приятелю. Няма месец от как се замахте и ти се насити и остави. Отговори Стамо, който до сега мълчеше и мислеше нещо. Той имаше суров поглед и неподвижно лице, по което светлината от огъня играеше като по камък. Гласът му беше тежък и грапав. То си е моя работа, говори Лазо глухо и преглътна гласа си. И не е на работа ще да се намери друг, ако не си е намерила до сега, рече пак Стамо. Да не вярваш, говори някакво плахо Лазо, жегнат от смътна догадка. Настъпи продължително мълчание. Последните пламъци на догорелите вече главни трепкаха над огъня бързо и безсилно, току да угаснат. Далеч неде се вдигна тънък писък като жален стон на някоя поразена от куршум душа. Вдигна се високо и зловещо и сякаш ударен от небесния купол падна в таинствените води на Марица, удави се и умря. Косачите се спогледаха плахо. Очите им се питаха. Благолажът дигна таинствено пръст, услуша се дълго и рече. Кукумявка е! Ракитака неспокойно задрънка тъпото клопотарче на подплашеното магаре. Мъничето скочи и пролая срещу мрака. Таинствената нощна тишина стана някак зловеща. Лозо въздъхна дълбоко. Въздишай, момче, има защо. Млада булка си оставил. Паде се закачливо и хитро Благолажът и заговори пак с езика на приказките си. Буйна е младежката кръв, момчета. Не дейте се чуди, че излизат неверни млади невести, оставени от юнаците си. Знаете ли какво бе казал калугера Мисаил? Кога бе хвърлил брадата и калемявката? Това, дето ми е на главата, мога да сваля, но това, дето ми е на сърцето, не мога да изваля. Проклето сърце, такава му е пустата направа. За пенка това е лесно, тя има стари любовници. Обади се Стамо и се стегна. Таки бива си я, каза лукаво друг. Лазо пак погледна в тъмнината плахо. Камените Стамови думи го удариха в сърцето. Огънят погасна. Стана тъмно. Дружината замълча. Една звезда се совна и преряза небето с огнена черта. Някой сиромах предаде дух, проговори Лазо. Я някоя млада булка се предаде другому, рече неподвижно Благодажът и попита. Лазо, че чул ли си песента за невярната булка Стояница? Тя не е чудновата като приказката. Искаше да я изпея.
Все едно, като сте такива магарета, рече Лазо. Веднага в тъмнината се поде гъс сладък и треперлив глас и заизвива тъжна прочувствена песен. Думите като пъстри и миризливи цветя се изплитаха на венец. Занизаха се една след друга и с безкрайна болка се спущаха в поток от звукове и разправяха историята на невярната Стоянова булка. Млад Стоян войник отишъл и поръчал на своята вчера доведена хубавица, ако го обича да не ходи на Горгулевото кладенче за вода. Едвам Стоян се затулил, а Стояница се оженила за млад Горгул, с когото са се любили. Пременила се, втъкнала китка на ухо и с менци бели на рамо отишла на проклетото кладенче. Там я пресрещна млад Горгул, младо му сърце играло, черни му очи сляпкали. Благолажът, прекъснали като се понадигна, рече: «Харесва ли те тая песен, Лазо?» Лазо не отговори. «Спи», рече Благолажа и се подпря на лакът. «Я спи, я плаче», обади се Стамо. «Да съм на него сега, бих си отишъл, вярвайте Бога», рече подигравателно Благолажът. Лазо лежеше и мислеше. Подигравките на другарите му се забиваха като остри игли в сърцето и спираха дъхът му от мъки. Тия шеговите подкачки за миг му се сториха възможни. Пенка наистина го обича, но невидени очи скоро се забравят. «Вчера ме зема и ме остави да скита», ще си каже тя. И ето. Тъжната история, която песента разправяше, не се умъмо в тяхното село. Там също има кладенче. То е скрито в шумака под село. Там неговата пенка всяка сутрин и всяка вечер ходи. Мъчителна въздишка се издръгна из лазовите гърди. Нощта напредна и унесе в дълбоки сънища всичко наоколо. Тъпото клопотарче на магарето вече не биеше. Бялото мъначе, свито на кълбо, спокойно бе заспало край догорелия огън, над който едва-едва избухваха и гаснеха немощни пламъчета. Марица тихо подплеснуваше тъмните си води между сънливите брегове и разправяше невнятни приказки на нощта. Сачите един след друг заспаха. Огъня почна да загасва. Само Лазо не заспа. Закачките размътиха младата му душа и въображението му зарисува картини, една след друга по-мъчителни. Мисълта му го отнесе при Пенка в село. Той я вижда тънка, пъргава и бяла като сняг. Тя стои на къщния праг и дълго и тъжно гледа прашния път, който се вие из полето за към далечни страни. Този път замина Лазо и оставя. Оставя за пуста печалба. Силни годините станаха какво да се прави. Утре рано тя ще стане и пъргаво като сърна ще иде на кладенчето за вода. Там тя може би ще намери. Ех, знае се кого. Той много я задяваше на хорото. Той е луда глава и умее. Па и пенка жена, можеш ли да й вярваш? Ето, тъмни, шумнати храсти затулят кладенчето. Тяхната зеленина се белее пенкиното хубаво лице. А по него минава смилувка мъжка ръка. Чужда ръка. Лазо се стресна и стана. Какво правя аз тук? Мисли той отметна ямурлука. Нощта мълчеше. Само щурците тихо и едногласно църкаха. Пенка, пенка, пенка. Слушахте разказът от Елин Пелин
Осаче, интерпретация не е лъжи.